Здравейте, приятели! Аз съм Ванчела, започва Zoom. 16 бибой финалисти показаха най-доброто пред публика в събота на култовото събитие Red Bull BC One. Бибой Слав бе определен за най-добрия от съдиите. Той печели за втора поредна година. Слав ще представи страната ни на състезанието за Източна Европа в Загреб през септември и ако се класира, отива на световния финал в Париж през ноември. На сцената в столичен клуб се изяви родния битбоксер Скилър, който разцепи и докара публиката до еуфория. Бибой Томи, Admiracles и Мако дадоха кратък коментар за събитието и workshop по брейкденс пред камерата на The Voice, да ги чуем. Hi guys, I'm here with two of the judges. The workshop was over. Tell me something about it. It was interesting maybe. Do you see something special there? Well, we are three guys from three different countries. Each one of us has a different story and a different uniqueness to bring. We were explaining different stuff and we tried to make people understand our point of view of concept. For me it was nice because I didn't give a lot of moves or movements, I just give like some mindsets, like way of thinking, some knowledge that I got through the years that I'm dancing. So everything I got, I built up a system that I'm creating my own things, my own movements, my own styles, and this concept I shared with everyone. So for me it was a gift to be here, and I gave a gift to them, like the way I'm doing it. And if they believe in it, they use it good, they use it right, I believe in it that they're gonna get good. But they just have to understand it. And I think it needs time, Every dancer needs at least 10 years to understand what he's doing, to understand his body, his movements, everything. Аз се присъедини Мако. Той направиш ли ти един коментар за събитието и за нещата, които се случват и покани тези две момчета и даде шанс на много хора да се изяват? Не само тях, има и трети. Да, той още не е дошъл. Имаме 4 диджея, два от България, DJ Skill от Пловдив, голям респект за него, DJ Star Perez from Higgs Team. Хоста ни е Хосе, който аз винаги си го викам на всички наши Джелмер Макол за Nostra Family, които правиме. Хората си го видят, той е супер готин. И двамата диджея, да не забравяме и Паник от Холандия, госта, който е известен и украинец, който живее в Италия. Той е полуукраинец, полуиталянец. Диджей Ураган, в цял свят го знаят, един от the best, най-добрите диджеи ever, нали, смисъл, дето имало. Какво друго да ти кажа? Смисъл, много неща да ти кажа. Организацията тече от 3 месеца насам, много работа, но в момента виждам, че си е заслужало, защото в клуба е пълно с хора, всички се забавляват.